за Бабакар Дьон. Бабакар Дьон в наказателното поле. Един срещу Акера. Още едно центриране. Христо Иванов. Назад към Димитър Илиев. Възможност за изравнително попадение и стрелата на... Още веднъж. Да, бе в обсега на Хидаят Ханкич. Той обаче бе направил крачка вляво. Евандро. Назад към Ангел Лясков. Изстрел на Лясков. Рикошет и още едно спасяване на Хидаят. Ще го знам, че това да проблеми с първото шеведосване. На Ангел Лясков и много техничното изпълнение след това с пета. Десето място. Бабакар Дьон, изстрел на Бабакар Дьон. Още едно спасяване. Изглежда и той загря. И тези спасявани от него вече сложи съвсем активно. Пламен Рейкич. И една форма, която да остави отбора в опасната зона. Сега обаче страхотно изпълнение на Галиев Иванов, което още веднъж е отразено от Хидаят. Бабакар Траоре напред, все още никой не може да го спре, излиза на чиста позиция. Каква намеса на Ханкич. С изпълнение на сегашното положение Стойчев. Хидаят в наказателното поле. Топката е продължена от Станислав Иванов. Каква стигна до опасността и концентрирането на Стойчев. Топката бе продължена от Станислав Иванов по много добър начин. Абсолютно непокрит Пламен Крачунов. Стреля с по-неудобния си ляв крак в трудна позиция за един централен. Боруков тук не е в положение на засада. Шанс за Боруков. Изстрел на Боруков. Отново топката не попада във вратата. Ще има го в удар за Арда, но ето е най-чистата ситуация за състезателите на Александър Тунчев. Да влезе във вратата на съперника. Страхотно движение тук от страна на Боруков. Чернев не прецени добре, че централният нападател не е в положение на засада. С ляв крак стреля Боруков. Не съм сигурен дали топката тук рикошира в левия страничен стълб, но дори да не го прави, премина изключително близо до него. Перера трябваше да се защитава, справи се изпанеца и при подаването в предни позиции. Кацаров, мощно изпълнение в близкия ъгъл, реакция от Хидаят Ханкич на Итали. В тази ситуация ясно още веднъж ще не изстрела на Бабакар Кацаров. Мощно изпълнение от централния защитник. Близкия... Трябва да бъде прехода на Хемера, на Скабов към Георги Николов. Това да остава нискодол. Николов стреля, Хидаят Ханкич спасява. Крайна сметка и подава към съотборник. Това е Ангел Бастунов, който влиза в наказателното поле. Изстрел на Бастунов, спасяване на Ханкич. Добре смени посоката Ангел Бастунов. Николай Миков сякаш нещо заучено от домакините. Робърт Мазан с центриране в наказателното поле. Кабов сега. Стреля ли Кабов? Прави го Кабов. Хидаят Ханкич спасява. Две ключови ситуации, в които който постоянно оцелее благодарение на своя страж. Много бързо домакините се връщат притежанието за съжаление. Станислав Генчев сега е преодаването на разстояние, ново спасяване на Ханкич. Се стреля. Това пък още веднъж е изпълнението от страна на Георги Кълчев. Отразено от страна на Хидаят Ханкич. Но за това по този начин реагира Ханкич. Сега Ангел Бастунов Георгиев без него. Шанс за Бастунов. И в крайна сметка топката не попада в мрежата. Добре успял Биене да продължи към Бастунов. Ханкич пък скъси ъгъла и дистанция. Грешка сега. Атанас Кабов. 4 срещу 3 решава да стреля Кабов! Какво спасяване на Ханкич! Кевърт абсолютно същите думи. И суперлативи тук трябва да отидат на сметката на Хидаят Ханкич. Вижте само рефлекса, който показа босненския страж. Перфектна, бих казал, постановка на тялото, без отново се изправи на крака, но играчите на Хосе Мари Бакеро получават още една възможност от статично положение. Ето го и центрирането. Ханкич трябва да се намесва, фокусира топката в още един корнер за гостите в срещата. Поредно изпълнение. Ханкич този път без проблеми лови. Сега се опита да даде
сега играчите на Хосе Мари Бакеро могат да бъдат много опасни. Този път не чак толкова добро изпълнение. Цялата изобретателност, която има, цялата техника, с която разполага. Още веднъж нещо заучено. Минчев с центриране в наказателното поле. Хидеят Канкич боксира. Движение да търси. Откриване на резултата и Велин Попов за топката. Ето неговото подаване. Сигурни ръце показва Хидеят Канкич и веднага посочи нов шанс за гол. Още едно опасно центриране. Канкич се извисява над Вандеркамп. Веронец извърши решение. Се превръща в основна част на представителния тип. Не може да отговори. Към принца Венезер. Центриране на Венезер към наказателното поле. Хидеят Канкич няма Бъде разгледан очевидно. Всичко е приключило и първоначалното отсъждане остава. Този път по-класически подход. Ето футболен клуб е застрашено. Не случайно бе започната и дарителска кампания. Вълчев. И няма как да бъде подминат при една такава ситуация. Георги Николов. Ето го подаването на Канади право в ръцете на Хидеят Канкич. Ясно е, че при Черне връща за Ханкич. Карабелов. Играчите на Александър Томаш са принудени да действат чрез два варианта, или пас на фланговете, там където да се търси надиграване един на един от страна на Алфа Конте и Джовани, или съответно дълга топка към... Много мъдро и много хитро действие от страна на Хидеят Канкич, който потърси Антуан Барон. Много майсторство се изисква да правиш топката по този начин в очертанията на вратата. Стига Данило Дончич с 2 победи, 2 равни и 2 загуби. Мирали пред Хидеят Канкич, който сега търси Емануел Уме. Няма си шанс обаче бразилеца. Канкич, Шилевски е станал много добре по терена, човек за човек. Футбол отлява Балоян, към него ли ще погледне Канкич? Точно така, дълга топка за левия крайен защитник.